Добре дошли, драги зрители! Започваме да играем на 9-9. В днешното видео ще играем с името... чакайте само да го намеря, че не знам как се казва точно. Но, нека първо да видим. Така, започваме да играем. Сега вече пристигнахме в 9-9 и човека сега би трябвало да джойне. Ето, виждате ли, тук пише friend. Здравей! Ела тук насам, само да ти видя името. Къде си? Добре, ей тук съм. И добре дошла в играта Пенгуи 37455. Здрасти! Така, нека си видим мисиите. Да погледнем новия апдейт. Така, аз го гледам. Интересно. Добре. Така. Игнорирайте това френд. Така. Какво става с горкия Еленчо? Еленчо! Въх! Какъв беше това Дракула, бе? Пенгуи, ти знаеш ли какъв беше това Дракула? Не. Интересно. Аз за първи път го гледам. Ясно. Горкия. И днеска ще го опитомим. Ще го спасим! Да, и ще го Опитомим! За да може, когато тъпите култисти идват, да не наубият. Идваш ли? Ето тук, пускам за 5 играча. Лезна. Да видим някой... Охо! Ей, много жалко. Някой друг ще дойде ли? Да, дойде 5. Ей! Ма с 5 дена. И Нищо. ще умре на първия ден. Ей, 4-ма! Юпи! Така. И почваме. И можем да го спасим на първия ден, само ако не знаете. На първия? Да. Въй! Започваме! Започваме. Само да го намерим. Да. И вижте каква е картинката. Информацията ти е грешна. Няма го тук. Не, просто трябва да си макснем огъня. Значи зависи колко ще макснем огъня, така ли? Да. Много гадно. Не! Намерих Елена! Къде бе? Ето го тука! Къде? Горкия Елен! Ето го! Въй, горкия. Трябва да му оправим крака с бандажка. Аз отивам за честове. Ако намериш бандажка, бързо казвай. Добре. За бандажка! Нека спасим Елена. Искаме да е на нашата страна. Да. Да. Стига дъхай. Махай Ка. се дарен вълк. Тук нещо имаме ли? Нищо нямаме. Често. Само някой да ме бутне. Ще го бутна аз. Юпи, броня. Намери ли бандажки, Пенгуи? Много гадно. Падна ми се бутилка. И ти защо си Кристина Пенгуи? И така съм си измислила името. Просто си мисля за пингвини, така. Да. Ясно. Абе, тия, що не слагат огън? Що не е такова огъня? Не. Ей, вече го макснахме на 3 левел. Супер. Задето няколко пъти ме убиваш. Сега няма да нагониш. И гледайте сега, хора, ще ви покажа един лайфхак. Долна черта е данси. Погледни. Пенгуи, погледни. Браво. Задето умирам от тебе.
Стига толкова. Ти как се казваш, че не знам? И аз не знам. Просто си блъсках клавиатурата, докато писах. А ти знаеш ли, че имам чук? Значи с този клас ли? Да. Браво! Чакай да ям, че съм гладна. Да, ако искаш аз, ако искаш не яш. Да не ям. Ако искаш. Защото аз не съм гладен лично. Ти къде си, че не мога да те видя? В една банка. Банкер съм. Супер! Управям финансите Искам на да видя хората. дали Елена е там. Да. Не, няма как да е там. Кой знае, може да е там? Там ли? Не му виждам очите. Значи го няма. Ето го там! Тъпия Елен сега не може да ни гони. Еленчо! Не, аз му виждам очите. Да, тук е легнал. Не, ей, тук е. Къде? Кой пък сега умря? Аз пък... Няма да спасяваме, ще спасим само Елена. Да. Видях неговите очи. Къде? Какво? Къде си? Хора, виждате ли? Тъпия граф Дракула! Искаш ли храна? Защо излезнах от робот? Искаш ли храна? Искаш ли храна? Искаш ли храна? Какво, пенгуи? Някак си излезох от този блок и сега не мога да влезна в играта. Това не е мой проблем. Не, много, обаче ще съм умряла. Това не е мой проблем. Ама ще съм умряла на огъня. Това не е мой проблем. Аз няма да съживявам. И защо? Защото ще съживя Елена. Да, малко намериш 2 бандажки. Не, трябва да намеря метки. На тебе няма да съживявам. Защото искам да съживя Елена. Пенгуи. Що умря пак? Защото влезна в играта. И как те изкара? Просто ете. Да, някак си. Много интересна работа, нали? Сега бъгнала ли си? Да, някак си се бъдна. Още по-гадно. Но нищо. Гледайте ги. Аз останах единствен май тук. Явно. То как да не остане единствен, като съм с такива слаби хора? Аз не съм слаба. Ти си 38 дена. Какво? Аз съм 135. И? Намерих. Гроб. Идеалното място е. Сетих се за едно нещо. Само да взема телата. Трябва ми само тяло, едното тяло. Може ли да вземеш мене? Да, теб ще взема. Какво правиш? Защо се казва 676767? Защото съм 676767. Да, ма защо се казваш така? Жалко. Чао. Не! Горката. Поне Елена няма как да ме убие или другия. Защото си умряла. Аз мисля да се махна. Какво да се прави? Аз мисля да се махна. Хората умират като дъжд на качулка. Аз мисля да се махна. Ще успели да? Гледайте сега един трик. Хоп. Хоп. И чао. Перфектният трик. Тук има ли нещо? Кол. Обаче огладнявам. Това не е на добре.
Да, вече съм гладен. Така, хора. Нощта идва, не ми пука. Защото знаем, че Елена го няма. Да, ама другите чудовища ги има. Сега представяш ли си, Пенгуи, да дойде тук совата изведнъж? Да, аз сега вечерта ще мога да влезна това. Не може. Само Елена може да влезне. Само ако знаеш, че само Елена може да го убие той. Отивам към огъня. Само ще взема мъртвото тяло. Кой? Аз ли? Не. Другото мъртво тяло. Мене. Да. Така. Както и да умислим, така. Само ако не знаеш, че има мап. Имаш мап Карта на мап. в тебе. Да. Що не я дропна преди да умреш? Не, аз От какво умря, Пенгуи? не умрях, а Roblox изведнъж ми се махна и трябваше да влизам пак. А, да, верно. Фърлям те в огъня. Фърлих я. Фърлих я, хора! Фърлих я в огъня! Напротив, не си ме. Жал. Не знам колко е жал. Нямам. Никой няма. И къде пак отиваш 6767? Ми за храна? Да, яде сурово. Да. Аз нямам дърпа. Така. Нека... Аз съм по-хубав брат в тебе, пичо. Сега. Толкова си няма една бандажка. Искам само една бандажка. Толкова ли е... Бандажка! Бате, виж. 6767. Да, кажи. Виж, Елена е прав. При мен виждам, че е прав. Значи се осъживили. Не са го. Още иска нещо. Това ли? Не, виждам, че го боли крака, пък е прав. Това означава, че са му сложили метките. Да, а сега отиди на И сега да му сложа рога и да го нахраня. Ама тая май вече го прави. Май. Не, там няма никой. И къде е? Къде? Там. Не, тук е легнал. Не, при мен е прав. При мен е прав. Юпи! Стана! Сега му дай този рог. Май иска още нещо. Не иска само рога. Ще направя и така. И защо не може да стане? Какво иска Елена? По-късно. Уникално. Искам да взема това. Що не се получава? Просто го вземи в сака. Не мога. Защо? Не стана. Здрасти. Аз съм Батман. Скрих се на най-невиждащото се място. Вижте ме. Само тук е малко краката ми се виждат. Къде? Никъде. И сега, пак, тези, които не знаят и са пробвали, но не е ставало, долу наклонена черта е място
Данси. Не банси, данси. Данси. Ей така погледнете. И се получава. Но не трябва да мърдате, за ако искаш да се получи. В какво е... Какво да... Не. Никако дете. Никако дете! 6-7. Какво? Може да се махна. Не. Защо? Скоро ще намеря бандажка. Предположение, че няма да ме спасиш. При положение. Да. Спокойно ще спаси. Що съм взела? Някъде те кара пак в гроб. Не, взела ме. Добре. Юпи. Усмина веднага. Що? Не ти ли е по-приятно така? Не искам да ме... Какво е той бялото? Нищо не. Защо не мога да го взема? Абе, поснима най-зетно, бе. Най-накрая. Вече да се подключи. Благодаря, че се подключи. Юпи. Трън. Еленчо. Хора, за тези от вас, дето видяха, че ми звъни някой, спокойно не се тревожете. Искам да взема този рок! Май трябва на 7 ден. И ще седна. Не. Съвсем гадно. Рок. Хора, аз ще играя. Оф, чипът е лен. Това Бог сега ли реши? Не. Гледайте ми как съм добър. Не съм добър. Гадната игра. Ладно, махам. И взимам друго, което заречем. В момента игра и не успявам да го оцеля. И виж как съм застанала. И пак не успях. Как успях, бе? Хора, успях. Без да знам съм успял. Какво искаш, пенгуи? Ами нищо, просто искам да ме видиш как съм застанала. Не. Друг път. Хора, влизам в мейза. Много съжалявам, хора, но за жалост, ако не Айде, всички умряха пак. Тая вечер ще ме атакуват. Нищо. Хора, ако умра тази вечер, спираме видеото, защото става много дълго. И плюс това не е първото видео.
на 9-9. Сега, докато отивам до ковчега, моля ви се, коментирайте според вас. Ще взема ли този сърп или няма да го взема? Ако го взема, оставете лайк. Ако не го взема, се абонирайте за канала. Защото по-гадно, по-забавно. По-хубаво, по-незабавно. Мани са, Елена. Мани са вълк. Гаден вълк. Хора, юпи! Ало! Ау! Откъде се появи, бе? Ало! Гледайте, хора, откъде се появи той. Естествено, че Елена няма как такова. Елена е тук, ама Как да? Козела не е тук. Козела е и тук. Само да му намери. Май, имам чувство, че Козела ме изгуби. Оф! Аз сега ще умра. Ми убий ги! Не мога, ще умра. Ми бягай, докато се съживиш. Много наградни когато... умирай! Еми така, хора, ако ви харесало видеото, се абонирайте за канала, оставете по един лайк и от нас Чао! чао! И пак чао! 3, 2, 1 и двамата да го направим. Чао!